Готови? Старт! Играта изисква боравене с клечки. Дориан го владее. Дориан води. Това е измама. Вкусно. Улови още едно зърно. Не успя да налага две. Колко още ще побере? Тявче ли изобщо? Или се стреми само да ги събере? Истински факир. Браво! 4 зърна. Ядене с клечки. Не знаех, че мечотите ядат с клечки. Да, това е като да не знаеш размера на студиото, което поръчваш. Нали? Стига! Знаеш ли всъщност кой ти плаща за това? Баскет мечо. Както знаем, мечотите се добри баскетболи се. Дориан да видим дали ще бъдеш отгоре им. Карай възможно повече кошове. Начало! Да видим дали Дориан е новият Дирк Новицки. Първо хвърли и не улучи. Сега изглежда малко по-уверен. Влезе! Отлично! Прилага техниката на кобрата. А сега без рикошет от Каблузо. Дориан овладя техниката. 3 точки за теб. Много си концентриран. 4 точки за Дориан. Баскет мечо. Вече си мисля, че кандидатът ни е дегизиран мечот. Мечока! И аз съм мечока! Защо реши сега, че си мечот? Не ме гледай така страшно! Да, не бързай, Лукан. Обичам меч! Не знаеш нищо за мечките. Бързане по пути. В тази игра ще проверим дали хвърляш добре. Защото всички го правят отлично. Не, всъщност не. Те мразят да хвърлят. Знаех го, но само да изпитвах. Дориан, трябва да събориш тези води с топчета сирене. Започвай! Не се вижда, че топките са много леки. Да видим повторението. 2 пути за Герудър. И още 2 пути. Това техника Дориан. Той хвърля най-вече силно. Остава най-малкият Герудовици на света. Отбрана поднетната. Ще я забори ли? Не свършиха. Посяга настрани, но не може да ги достигне. Но господин Дълги върхи успява. Хвърляне. Обраги преди времето да изтече. Получава точки. 7 точки. Хвърляне по пути. Дориан се представи, вероятно ги тази игра, но ако не успее да събере точките, ще ми върнеш ли сандвича, моля? Съгласен съм, но защо не си направиш друг сандвич? Искам този. Това е Розана. Даваш име на сандвича? Винаги. Но, а какво друго прощаваш? Например, когато имам крема, Не, по-добре не ми казай. Добре, само ще ще видим дали можеш да печеш. Наградата ще бъде още един резен сирене. защото мечотите са... Не, те не пекат сладиши. Хванахте. Те правят палачинки. Дориан, покажи колко си свръчен с тигана. По местата, готови, старт! Обръщане на дигитална палачинка. Хубаво е. Кухнята остава чиста и янето остава излишно. Лука ли обръща или палачинката? Чиста работа. Изглежда не е първата палачинка, която прави. Лекна се на тавана. Вкусно. Таванска палачинка. Концентриране. Лука и палачинките. Сега ми се дояде палачинка. Главен дупач. Беше невероятно да продължим играта. Да, съгласен съм с теб, Боби. Лов на бурито. Това е краят на мечешкия ни тест. Какъв по-добър завършек от риболов? Мечотите обичат сьомга. Не, бурито или продукти за бурито. Вече изгубих желание. Мечотите обичат бурито като всички. Особено аз. От
Откраднахте ми храната, спомняш ли си? А? Дориан, задачата е да уловиш възможно повече сладки продукти за Борито. На слука! Харесва ми. Първо десерта, после яденето. Какво си улови? Домати, салата. Много добре. Краставичка. Ето я и нея. Вкусно! Заболя. Сега наденичка. Какво правиш, Дориан? И морска звезда? Имаш странен вкус за бурито. Без лук не може. 6 точки. Не знам, но добър апетит. Лов на бурито. Вкусно! Много е добър. Точно от това имам нужда. Ти си истински мечок.